Тестостеронът се счита за мъжки хормон. В много отношения се смята, че той е хормонът, който отличава мъжете от момчетата. По-високите нива на тестостерон водят до повишен синтез на протеин. Също така този хормон повишава синтеза на креатин фосфат, гликогенните запаси и кръвния обем. Също така той има антикатаболен ефект върху мускулатурата, като намалява производството на катаболния хормон кортизол. Хормонът, който изяжда мускула. Нивата на тестостерон могат да се оптимизират чрез силови тренировки и по-конкретно чрез изпълнението на базови движения и не само. Защото именно тези движения активират най-много на брой мускулни влакна едновременно при интензивност от 85% от повторния максимум. Най-оптималният вариант за повишаване на нивата на тестостерон от гледна точка на възстановяването е сънят. В наши дни все по-малко внимание се обръща на съня. Той е от изключително значение, защото тогава се разгръщат възстановителните процеси. Започва отделението на растежен хормон, нервната система се отпуска и си почива, възстановяват се сухожилия, връзки, меки тъкани, които са били натоварени по време на силовата тренировка. Не на последно място се секретира хормонът тестостерон, а от гледна точка на суплементирането витамин D, цинк и магнезий. Именно тези трети оптимизират нивата на най-важния мъжки хормон. Трудно е да се набавят по естествен начин от храна, ако са в дефицит и затова може да ги приемаш като хранителна добавка. От гледна точка на храненето, приема на достатъчно полезни мазнини, които повишават добрия HDL, също оптимизират нивата на този важен мъжки хормон. Също така, приема на достатъчно протеин на килограм телесна маса с цел поддържане на положителен азотен баланс. Можем да обобщим последния начин. Редовни силови тренировки, висока интензивност, качествен дълбок сън и качествена храна. И по-конкретно полезни мазнини и пълноценен протеин. За въпроси и работа с мен се свържете чрез посочените контакти в описанието. Очаквам ви!